Днеска играем на нова игра, наречена Block Strike. Който иска може да си изтегли и да играем. Като направи един сервер. Но сега ще играем ето така рандом сървъри. И натискате тук. И ето Team Deathmatch-ове, Zombie to Survival. Всичко, както виждате в първоначалните страници е първо. Но ние за щастие открихме един сервер, дето е... не, този сервер го знам, така че нека се махнем. Сега винаги след това ни дава и някакви рекламки. Да ги изглеждаме. Аз тази игра май се изтривам, защото нещо много нема кефи. Тази игра знам каква е. Това е Empire беше. Да, ето го Empire. И няма да си изтеглиме да играем. Искам да е рандом. Чакайте. Ето рандом. И сега тук да намерим един сервер. И защо тук само да ви кажа, всичко е пълно с руснаци. Тук рандома е готин, защото да пуска с всяко оръжие. Независимо ти какво искаш, пуската с всяко. И като умреш, ти го смени. И като този са пуснали с много готино оръжие. Ето, вижте какъв пистолет. Мене добре, сега му пуснаха с снайпер. Дето мога да се прицелваме и там. О, как го хедшотна. Не бай го хедшотна, добре, т.е. двата пише така. Горе има... някакъв... Имаше горе снайперист. Дами и господа, добре, вече съм с много готино оръжие, такова дето. Факт, шат. Така прави винаги. На един удар те са мъртви, дами и господа, с това оръжие. Един удар и са до там. Тук е на червените базата. Внимавай там мой, че оня там е снайперист. Добре, сега оня се опитва да се качи там. Но мен ме видя. И ето, че той ме уби с един такъв пистолет. Сега ме пуска с помпата. Да ги трепнем с помпичката. И айде. На. Ето, че той имаше по-хубаво оръжие от мен. Ако ме пусне с ръката. Добре, и това оръжие става. Това също като АК. Но ето, че първи ме убиха. Верно, че там имаше. Това оръжие е най-гадното в света, дами и господа. Просто, ако искате да играете, никога не си купувате това оръжие. Защото стреля е така, като на посоки стреля. А не стреля директно като АК или другите. Че това това е като един вид такова. Тук много гадно са напритиснали, дами и господа. В момента се борим за живота си, но ето, че не успяхме. Сега пак с снайперчето. Ама този обаче от готин сте снайпери. Как го хедшотнах, дами и господа. Вижте. То не са вайпак като за снайпера, за райфъл. Какъв уникален хедшот от моя страна. Втори даже. Аз съм безкомпромисен. С това само да ми паднете и всичките ги убивам. Трябва тук така да се скрие.
За може да се качим нагоре тук. Така, има и там един мост, дето се свързваме. Но аз само ще се кача ето тук. Ето, че ме видяха мене. Сега, ако ме само трябваше ме пусна с АК. Но ето, че пак същия ме уби. Павел 308. Не, това вече е истински снайпер. И нека да се приготвим да се качим бързо. Тук няма никой. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Махни се. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. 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 И накрая ето така. Ето там, ако види някой. Ето, че ме убиха с ето такова оръжие. О, на баба. Ох, на баба всяко ще ги направи. Ще ги направи накрая. Ето, че пак същия ме уби. Но всяко... Ей, това е готиния снайпер, дед го искам. То баш не се води или за снайперче. Пак използвам аз в термина снайпер. Защото има такова отгоре. О, този пищак много ме дразни нерви. Ей, виж такъв снайпер. Пак съм със същия. О, този тук в гръб много лошо. О, ето ги двата пища, където правят всички науди. Ето, че съм убил плеер 29. Там някой си. Ето да се изкачи. И да почваме. То верно, че и там имаше стрелбички. Ох, как го заболя. Оле, как ме цепни. О, какво го чинало. О, как го цепнах. Но ганото, че он е там с снайпер. О, как. Какви хедшоти, дами и господа, да ми правя на нея. Директно с сакато. Някой път изобщо ще ме пуснали с това АК. И да чакам 25 години. Ето го пак то с АК. Да и да, тук даже са и двама. О, късапи на идва, късапи на идва. Напротив, не мога. Ето, че ме убиха. Много съм зле, но ето, че червените спечелиха. Тук тази игра, който направи първи 100, той печели. Аз сега ще съм червен. Съм пак рандоми. Нека да тръгнем надолу с тези мои приятели. Нека се качим при тях. За какво е тази помпа? И защо аз ги мразя тези помпи? Нека да изхъбим хубаво патроните. Ето ги самите те. Ето там, от другата страна, дето са сини. Но помпата е адски шита. Помпата е шит, защото не може да така. Не може далечни разстояния да ни близки. Ето такива разстояния ги може. Но далечни не. Сега отиваме тук в базата на сините. Да ги чакаме като почнат. Ето където се спава. Точно където се спава. Ще имаме тук. Ух, как ме уби този човек. Дано съм сака. Не съм сака. Изиграваме и тази война. И приключваме, дами и господа, за този вече период от тази игра. Ако ви е харесало,
нали, клипа от тази игра. Може да ми напишете в коментарите дали искате да играем още тази игра. Block Strike, ако искате да изтеглите, се казва Block Strike. И с удоволствие може да си я свалите. И да цъкате с ваш приятел, близък човек, роднина, да си цъкате. И най-накрая да таковате. Това малко прилича като CS, но много по-различно. Има същия то ниво като на CS, но малко така, но малко по-различно е. Но е почти едно и също с CS. Само дев героите са по-различни, оръжията така също. Ама някой път за Бога ще ме пуснеш ли с тъпото АК? Не, като свършим тази война, ще свършим с клипа. Почвам ги с помпичката. Помпам ги яко. Ей, този стреля в земята и му рикошият. О, ето ги и двата пищака на батко пищаците. На батко пищаците. Те само ви кажа са легендари. Те пищаците са легендари и струват над 1 милион. От тук вече сега отиваме пак в базата на сините. Да ги пречакваме с тези два мои приятеля и нека да заповядат. Ето, че ме биха с един удар. За какво ли съм с това изобщо? За какво му пуска? Не му пуска с АК. Само ела. Ей, как му уби това? АК. Не искам с тези саби. И още малко оставаме. То как ще килна и така. Едно много здраво, но... Опала. Хора, съжалявам, но... не съжалявам, да. Това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал. И ако ви е харесала тази игра, може да си инсталирате. Казва се Block Strike. И ако искате да продължавам, натиснете палче нагоре. И ако съм ви харесал много, се абонирайте, натиснете камбанката за новите ми известия. Така че, какво да кажа друго, освен една добра, приятна вечер, да си изкарате много добро. И ако са мислите, ако ме питате защо правя толкова късно клипа, ето не късно 7:15, само да ви кажа, че до сега, до 5 часа нямах време да правя клип, защото както знаете, че аз тренирам футбол в Локомотив и до 5 часа имахме един турнир и утре, ако се финишира, ако отидем на финалите, ще сме някъде до 3 или до 4. След това може да направя един клип, да видите как ще се представя. И доскоро това е от клипа за днес и лека вечер.